Днес ще ви представя нашето портфолио Рапица, което има какво да покаже за тази година. Посетихме щанда на Лидея България по време на Бата Агро 2025 и Атанас Парушев, продуктов менеджер маслодайни култури в Лидея, ни разказа за 3 напълно нови хибрида рапица от генетичната линия Азот Мастър. И трите хибрида Elite Invicto, Elite Tebo и Elite Maestro, които фирма Лидея предлага в своето портфолио, се представят отлично както в България, в нашите полета и в нашите производствени опити, така и в цяла Европа. Това говори отлично за тяхната приспособимост, което предполага и отличното им представяне на вашите полета. Ето какво представлява и новата технология Азот Мастър, която Лидея представиха. Това е една технология, която фирма Лидея е внедрила за максималното оползотворяване на азота, който вие, земеделците, влагате в вашето производство. Азот Мастър технологията предполага не да се внася по-малко или повече азот, а този азот, който вие сте внесли в вашите полета, при едни оптимални или негативни условия, да бъде усвоен на максимално и да бъде превърнат в добив. Всички наши хибриди от новата генетична линия, а именно Elite Invicto, Elite Tebo и Elite Maestro, се отличават с висока толерантност на така добре познатите болести, които нападат културата по време на вегетация, както и с висока толерантност на синя китка. Това, което отличава един от новите ни хибриди, а именно Elite Invicto, е, че през изминалата година направихме тест с над 52 хибрида на едно и също поле, където Elite Invicto беше първенец в добива